на време. Моята пролет, която на зимата още не иска да пусне ръката, много не бърза, не е усмихната, не топли и не си сваля якито. Ту е студена и ту заядлива. Не обещава нищо на никого. Сякаш спря да е пролет, милата. Остава да си забрави името. И както всяка истина, закъснява. Тя ще пристигне при мене последна. С толкова късно зелено накрая, с толкова пролет по никое време.